Йо, внимание! Този поздрав е специално за Емрах Абидов, шампиона от Нова Загора, който днес е в Германия, град Триер. Голям поздрав и за неговата кралица, винаги до него с любов, уважение и сила. И най-голям респект за фамилия Кадиоло. Бъдете живи, здрави, благословени и винаги заедно. Хайде, усилете музиката! Злобари ме гледат, но не ме променят. Завистта ги гори ден след ден. Аз вървя напред и не спирам за миг. Емрах Абидов, име с чест. Думата ми тежи, това е моя чест. Не свеждам глава, не търся вина. Истината винаги върви след мен. Тишина, вече идва моя ред. Щом се появя, всички гледат напред. Хейтът остава някъде назад. Емрах Абидов влиза, избухва целият град. Вдигайте ръце, нека да се тресе. Емрах Абидов, хайде! Хейтърите гледат, но не могат да ме съборят. О, Емрах Абидов, душманите мълчат, щом лездикен. Емрах Абидов, Романорат, с чест и слава върви напред. Който срещу мене тръгне, само става назад. Емрах Абидов влиза, всички знаят този знак. Нека да говоря, завистта ги гори, но мен не ме спира. Колкото говорят, толкова раста. Не купувам слава, печеля я с дела. До мене сание, с нея всеки ден намирам нова сила. Истинските хора стоят до мен, а фалшивите ги отнасят ден след ден. Главата високо, сърцето гори. Емрах Абидов напред до вечни тишина. Вече идва моят ред. Щом се появя, всички гледат напред. Хейтът остава някъде назад. Емрах Абидов влиза, избухва целият град. Вдигайте ръце, нека да се тресе. Емрах Абидов, хайде! Хейтърите гледат, но не могат да ме съборят. О, Емрах Абидов, душманите мълчат, щом лездике. Емрах Абидов, шампиона, с чест и слава върви на